конна езда и упражнения успешно помагат на деца с увреждания в Русе. От година специално обучен треньор работи с тях на хиподрума. Какъв е ефектът на хипотерапията върху децата? Запознайте се с треньора от русенски клуб Искрен Гецов. Успешно завършил курс по хипотерапия преди година, той работи с 10 деца с различни увреждания. С всяко едно тренировките са по индивидуална програма в зависимост от неговите потребности и състояние. Освен ездата върху кон, Искрен помага на децата да правят и различни упражнения. Тъй като самата езда на пръв поглед се вижда доста статичен процес, всъщност е много динамична и всички мускули по тялото участват, когато са на гърба на коня. Съответно, когато те на гърба на коня, то поема неговите движения, което стимулира и активира мускулатурата му. В същото време конете са животни с много силна енергия, която отдават на децата, казва Искрен. Много често ние се шегуваме тук с колегите, че когато яздим и тренираме, правим терапия всеки ден. Искрен е обучен от специалисти от Швейцария по българо-швейцарски проект. Занимавам се конкретно с деца, работя от малко повече от една година. Иначе с коне се занимавам вече 7 години. Това, което ме провокира, беше любовта ми към конете. Получих покана да участвам в един проект, по който се обучих на терапия с коне. Бях обучен от специалисти от Швейцария. Не хубаво да се каже, че именно от Швейцария, от Австрия, от Германия тръгва терапията с коне. Те имат много добро ноу-хау и много големи традиции в тази област. Когато приключи, придобих своя сертификат, аз реших, че това ми достава огромно удоволствие и ще започна да занимавам се с това и да пренасям придобитите знания в България и в Русе. Искрен разказа, че по време на сеансите трябва да е изключително концентриран, тъй като отговорността за децата е негова. Работи с помощник, който води коня. Към момента ни посещават 10 деца с различни заболявания и състояния, с аутизъм имаме деца, с синдром на Даун, с ДЦП, с Аспергер. Имаме и такива, на които провеждаме рехабилитация след претърпяна операция. Една от другите цели на терапията е не само да поддържа техния тонус и да подобрява тяхното състояние, а да им осигурим една среда, където могат да се интегрират, да научат нещо ново за света около тях, за конете и да развиват своя потенциал. По време на самия сеанс той така изтежда доста от моята енергия, от моето внимание, но в края, когато приключим, когато видим една детска усмивка гренала на лицето, наистина чувството е неописуемо. Сред децата, с които се занимава Искрен, е 5-годишният пресиян от Русе, който е с хидроцефалия. Аз съм Надя Стоянова, детенцето ми е пресиян Стоянов, той е на 5 годинки с хидроцефалия. Това заболяване е впоследствие след раждането. Има нужда от доста от рехабилитация и търсих всякакъв вариант, освен медицинската терапия, нещо допълнително, оттам се насочих към хипотерапията. Хипотерапията по принцип съм наясна от години, защото ми харесва като спорт, като занимание. То не е само, на самата езда е спорт, но хипотерапията е терапия за деца и възрастни хора с проблеми също. Пресиян ни посреща с усмивка, защото секунди го делят от допира му с неговия приятел, конят Комодо. От година родителите му говорят на хиподрума в Русе, а преди това са ходили на хипотерапия във Варна. Разказват, че тренировките му се отразяват много добре. Терапията му се отразява добре и физически, и психически, защото физически той има нужда от допълнително, както вече казах, допълнителна терапия за упражненията си, които ги върши всеки дневно, но това е нещо стимулиращо и допълнително. Психически самото животно му помага много добре да приеми упражненията като занимание, като хоби, може би повече, отколкото като насилствен спорт, който трябва да или терапия. Основната цел на заниманията, наречени от инструктора Искрен Гецов сеанси, е не само да подобрят състоянието на децата, но и да научат нещо ново за света около тях. Освен това, да развият своя потенциал. По време на самия сеанс чувствам доста, трябва да съм много фокусиран, постоянно да съм на штрек, да внимавам за детето, за коня. Трябва че работи с помощник, който отговаря за коня, той го води и се концентрира върху това коня да изпълнява своите функции. Терапията, за съжаление, не е панацея, ние няма да изликуваме тези деца. Основната цел е всъщност да ги поддържа в тонус и да им осигурим едно място, където да намерят нови приятели. Защото обикновено тези деца се гледа като на
те са в ролята на обгрижване постоянно и много често дори са при обгрижване и не им се позволява да правят много неща сами, което за мен е погрешно. И всъщност това е модела, на който научиха в Швейцария, именно че трябва да им позволяваме те да развиват своя потенциал и да го използват доколкото го имат. Майката на Пресиян разказва, че детето има изключителен напредък и се чувства много добре след сеансите. Всеки път чакал с нетърпение срещите с Комодо. Самият Пресиян не скрие емоцията си след тренировката. След като приключи ездата с кончето, как се чувстваш? Добре. Добре, той приятел ли ти е? Да. Чакаш ли с нетърпение сега, ако идване тук? Да. Я кажи, каква е наградата ти, като си послушен с упражненията? Какво правите накрая? Яздим заедно. Както сега яздихте? Да. Харесва ти сигурно много? Да. Как яздиш? Галоп, в тръс, как яздиш? Кое ти харесва, в галоп или в тръс? Тръс. В тръс? Добре. Като пораснеш, ще продължиш ли да яздиш? Не, не. Защо? Нали? Ще же ходиш на състезания? Да. А след състезанията? Пресиян вече мечтае, когато порасне, да стане професионален състезател по конен спорт и да печели множество награди. А майка му, виждайки благоприятното въздействие върху сина си, посъветва всички родители, които имат дете с увреждане. Да не ги спират от допира с животни. Без значение дали е кучи, котка, кон, просто те им помагат много емоционално да се отпуснат и да преодолеят своите притеснения и страхове. По принцип, така че за мен съветът е самите родители да преодолеят страха с животните и да позволят децата им да имат допир с тях. Условията обаче на този етап не са много добри, тъй като по време на тренировките се вдига прах. Имаме намерение да направим поливна система, която тук се вдига много голяма пошука, която както вреди на конете, така и на нас, да не говорим за самите деца. В момента работим извън пясъчния пласт, така ще ги предпазвам максимално, но определено има нужда да се подобряват условията. Освен това е необходимо да се закупи и специално оборудване за провеждане на самите сеанси. Имаме нужда да закупим и оборудване, което е необходимо за провеждане на самите сеанси, като рампа, която да улеснява достъпа на по-трудно подвижните деца, специални колани, седла, стремена и други приспособления, които са необходими за процеса на работа. Състоянието на конюшните също не е добро. Отдавна покривът се нуждае от основен ремонт. Има сериозен риск тавана да се срути върху конете и треньорите всеки момент. Идеята е да подобрим условията, при които работим с децата, тъй като тук всичко е съоръжението е доста старо. Ние го поддържаме доколкото можем с наши средства, но има нужда от сериозен ремонт. Покрива на конюшната всеки момент може да падне. Затова искрени колегите му са започнали кампания за набиране на средства. За 2 месеца вече имат около 6 000 лева, но за ремонта на покрива са необходими поне още 9 000.